монтирам са при мене, охлаждането. Тук имам осветление за стрима, микрофон. Това е вставка за микрофона. И наистина и мен ми видиш. Може да... Сега ще разберем, като го пуснете. Много да не е добре. Втора ръка точно ти. Той има отредена да го Иначе тества. пак изгледа. Кой казал, че има размер. предел? Този дет много продам. Какво каза? Отредена няма да го тества. По-скоро няма да Какво говори. значи? То се ред с тебе го гледахме. Да ни отговори. И ти го Е, пускаш ще себе. 370 лева, съм смисъл как не че отговори. Малко е кофти, ама какво направи? Не бе, не би За трябва да който иде в унито ни го обясняха, че трябва да е през едно, нали? Да, и Да. има такива, които се предпочитат за първи. Защото са 4, те са долу чанал, 2 по Първи, 2. втори... Като ги напълниш с клад чанал, обаче има такива, които дъното предпочита, ако нямаш 4 плочки. Да, и то И сте. в случая на тази нападка са втората и Знам, четвъртата. знам. Трябва да видя ориентация. А така, че Това ако само малко ти ти чук казва. цялата работа. Ама не е важно, е, брат. Ти сега като гледаш, брат, то повече не става. Абсолютно нищо не Сега като виждам. видиш как стават, ти се светят ли, бе? Да. Всичко свети. Добре, добре. То не е ли ти HyperX Fury? Че нямам памет, брат. Брат, колко трябва да е дълго? Аз не знам. Абе, То ни качи бе, клип, брат. което от BMW-то от снощи, Как? щеш да изтриеш. Защото някакво време. Какво трябва да Имаше, ама представлява? цъкът Да. на сето корса. Майко той ще се запали. Ама Още картата е ма е хърбя. Да. Ама картата направо е пати. Картата само е пипни Не отгоре. съм виждал на живо така карта. Да. И тя купава. Никога моята не е загряла толкова. А чакай, тя купа ли скът? Да. Той като имаш, Той постоянно купае. като имаш предвид, че той е 4090, те са 650 вата. 230. А, 30, да. 30. Значи те можеш да са и повече. Три вече. Ти ще трябва да почистим. Васко, колко гигабайта ти е картата? Да, 24. 24. 24. И какво постоянно правиш? Няма ли да... Пета с перушина е. Познай. Брат, то всичко Все може. едно е гледал гълъбчета. От възглава. Здрасти. Здрасти. Ето. Там има контакт. Ама, той знаеш какво ще Ма, направи? брат, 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 брат. Не, Доста той дигни, ще го бе. правим на На терасата. терасата, на Знаеш терасата. с профиляк ще играш. Да. Направо кой знае. Тя направи ли? Нищо не сте видели, че нямам снимките да ви покажа на един навер компютъра. Имаше отдолу такава топка с косми, защото има зайци. Да, и компютъра е на земята. И зайците са пред компютъра. Те постоянно сигурно за топ да Човек свалиха толкова така беше дебил, умък. Чакай, май. Кози на зайци. Вътре беше Може да пълен. изгори точно. И дето и пуше, и че нещо пожълтяло, и слепнало от никотина. Ужас беше. Чакай, чакай. Има един... Да, ама тук не трябва ли първо да излезе? Виж, той стои тук до вътре. Не бе, това е към видеокарта. Не, не. Само да видим. Ето е щипката. Не мога да върхна. A few moments later. Това не може да излезе, защото е то с метал тук го То са... Да, бе. И сега вече отключвам. Ама вижте, да. Васе, Майко. бягай да чистиш. Васе. Ще летят. Първо измочи с пръхсумкачката и дръж вентилаторите да не се въртат. И после издухай с шара колкото имаш. Аз мога да се оправя кое за какво е. Те ще издухат някой кондензатор от видеокарта. Ти се надяваш, че карата е Абсолютно. В принцип не стане. Само трябва да държат вентилаторите да не ги въртат. Секунда. Дали, ама да ходят. Да, просто Плачка да то няма излезе, знаеш какви чернилки върчаха. гледай към стана. После най-лесно да извикаш някой да ти бачка ти е в компа, ти не го чисти. Я да виждам в процесора и се работи. Какво е това? Почват да видим се задушаваш. Къде сме учители? То нищо не знае, тук има много дето не може да дърпа. Добре, ако я духна те, съм сигурен, че излязат. Да, има целият Ама штан не шлеш. тука. Майко, Васко, честно ли си залепил охладителя на SSD-то с Съдвер го е бан? направил той. Той някаква шматка го е направил. Така е простия за първи път виждам. Аз го забелязах този силуер бан, точно като го отворих на компютъра, ама нищо не
А ти охладител, че ти е? Тото е за SSD-то, което... Да, вътре. Фирм пада виждам. Майко, мила. Виж как се слага охладител на такова, на SSD, с изолирбан. Виж резултата. И трябва да е чисто. Трябва да си едно и си да е. Знаеш кое е лошото, че Може да от ние ще трябва да направим друг компютър. Как да го ползвам този пад? Я да видя, бе. Паста имаме ли? Паста съм взела, ама този не съм. Тук е пат. Това съм от нещо. Това е тирвам пад, подолу ще е. Сега като се наями, като се заспъе тук на стола, да му събуди, най-трудното предстои сега да правим. да му събуди, да му слава водното после. Стриминг билд, с нямаме как яди. Кой се е спардя те? Не съм. Стига е от. И аз си му дава. След това, кажи, това бих си го правил. Даваш сметка, че той го пуши. И да падни вика. Еби, то тук не виждаш, че е при това сега. Ето за хваме. Ти трябва да го духме пак навън. Не да те ушме, че ти обича. Той вече е продаден. Супер. Кой? Доня към 10, че идва да ги взима. Днеска? Да. Какво? Приемте е час. Какво? Да, бе. Давай, отваряй го. Ама то сега така и светлината, че то... Процесора. Картечница, брат. Пръска. Не се говори с него. Ще имаш пръст. Той 2 терабайта или колко беше? Да. Не ти да ни сложи... Код медалито я сложих. Еми, изчистил го там, а? Дълото е... ASRock X670 е PG Lightning. Кой от вентилатор? Навивай, развивай. X670. Що е? Защото струва колкото колко. Добре. Той хода, бе? 7900 X3. Ще има за макарони, майко. Кажи видеото, това е интересно. Я виж той. 3090. Ще има за някакви макарони. Макарони! Да. Значи да се затира. Пишата са махнат. Да, точно с глобална маса. Крис, той идва сложно до този. Да, бе, той така... Това за кърпа сложение. Чакай, Просто не беше. Виж сега, Васко. Кой ще става вас? Не, няма. На тъмно, брат. На моята Аз не, защото тук сте близазати. Виж сега. Чакай, аз трябва да имам болчета някъде, бе, брат. То наистина, чакам в тяло. Виж сега. Аз ти предлагам да сложим по 5 болта на това. Няма на мен. Болчета ли ще? Това е сходи за вторите Няма ти ли ги отделя? Тук. Да. Я ми дай за дъната платка за захранване. То момчето е сега идва. Има време, нали казахте 10 часа? Ема няма пътувал. О, не разбирам толкова, брат. Дай, аз ще ти кажа, дай. Ти ще стана, че. Дай, аз ще ти кажа. Не е нужно да са точно такива, за да има. Да, Има и те други стават, те стават. стават. Я да видя. Значи колко да чакаш. Как спри да се върти? Поправя пак глас мисълта. Гледам сега да не се отсирам да препаря. За захранване. Неговата тук направи си я Значи представя. те са 4, трябва да са повече. Не знам, бат, аз... Ви обърках вече кой за кой. Не знае да играеш да го Различа се. ще връща. Ей, ти си. Той не знае да работи ли дъм това, ще робиш. Толкова не работи на Крис! имате проблема. Ама ти ще му Термопаста! Как ще Тя трябва станала на... Какво правиш, де? Колко е стара, сой? да скотият? Няма ли си колко да брат? Седно да видя. Това са те, извадили малко да се улесни задачата. Да, аз се много чуля. Развий ги всички. И толкова. И гледай да не ги затерим. Че явно
Нямаме много. Той е по-скоро никъде ги оставям, брат. Ти не са ще говорим. Това е споражението? То не е продължение. Няма продължение. Да. Това е пластмаса. Няма съм малко. Първо каналите пълнят с пластмаса от вентилатора. А за водното, за самото и... Кой ще го духа, не знам. Е, Тереваско. Мисля как си, Васко. Брат, те са Уи, насякъде, уи. То трябваше инструментариум да го карам. Трябваше направо да го правя вкъщи и това всичко. Направо ги настани да спът по капа. Те към 10 ждат. Звъна на шефа му казва. Кога ще чакам? Да ми му кажеш, че чистя до 20 часа. Той го стоива, караше да се взема един-два дни. Ето е, готов съм, ба. Ма той не трябваше да има. Е, с болто е сега, не трябваше тях да ги забием на... Аз не съм го стигнал. Да не го затрим. Чай сега да видя кои ще мога да преместя от горните три са окей, дясното и са окей. Ето и долното. Кое е долно? Ей, това ще го разкарвам, ще го сваля долу. Кое е, бе? Ей, това. Ти си на мен! Не съм. По-късно. Не знам. По принцип е само това и гледай от панела. Баско сигурно момчето ще дойде И за дърбът има от другия панел и това. Той от стъклото май. Той от такова, другото е там от панела. Еми, караш да направим 20 компютъра наведнъж. И един не мога да направим. Ама аз не видях такова нещо, бе. А пък... И те са? Да, бе. Те са там всички. празно. Там са. Болчетата, които навивате на дънната платка, са навиват в този нещо. На нея хотя всички са там, защото не съм ги валил. И са нагласени точно за такава дънна платка. Не стигат такива, пък при вас има повече. Виж какво става? Тотка има за още един компютър. Васко всичко намерих, вие къде са? Първо служете охлаждането е луди, накрая се слага картата. Кое е охлаждане? На Ето и. процесора. Да. Що свърши, Паста, добре, давай пастата. трябва да махнеш ето и само. Ето и. За да можеш да имаш достъп до... Аха, ясно. Може, какви ни трябва? Трябва ти като уния дете ти показах. Я държа тук. Защото са Без да хем без да Има е тука. без да пипаш ето и само. Кое? Такива не трябва, дето ти им показвайте. Това ли е? Яро? Да. Да, добре, има метри, още ще вземем. Ама знаеш какво тук? Нали така? Не е така. Опа, Е. чакай, добре. Meanwhile, Тук в момента май не правите нищо важно. Не го превърне и търсил купча. Такъв, нали? Не, този е голям. Тук малко стане грозно, да знаеш. Няма проблем. А то до сега как беше? Ами с другите? С кои други? Ще го падим на черни кръст. такива. Аз Имаш- А предлагам те да... къде отидаха? В другия Не е компютър. така. Няма десетина. Тук има брой ги десетина с и те с деца тук. 5 има тука. Добре, ще намерим още едно-две, ако трябва. От татка видях, че има такива деца стават. Ласка? Да. Я отвори водното. Защото ние хубаво слагаме дъното. Тук ама... То с предния панел излиза само с дърпане, нали? Да. Той сега ще е закачен с кабелите. Ужас. Дай един нож или нещо. Дай един нож, бе. Да. Смукашката върху след малко. Добре. Само с профиляция. Добре. Кое трябва? Какво трябва да извадя? Татка, нали им трябваха булочета за захранване? Да. Е, нали? Крис, това ли? Окей. Нещо дичи махам. Да. Окей. Той нещо, остави го така за сега. Само ще тука? наложа... Не, Нещо има ли? после една вероятно ще има булочета някъде. Ама после. А това? Е, там вътре са. Да не губим време. Още не им трябва болчета за захранване, защото освободих. Какво? Ви? Болчета за захранването. Болчета за захранване. Защото Трябва тук да. сега ще освободя. Колко? 4 да би трябвало да им трябват.
Аз точно толкова. Те май 6 им трябват за охлаждането, уния черни отгоре. Сещаш са деца, ама бе? Дай, дай. Ние ще ги ползваме. Са сложени с някакви други. То там има още такива, бе. Ами, Ей, тук има. да, те са за тук обаче. Да не ги Това са пускам. компютърни. 4 са. 4 ще ни трябват на нас. Аз тук сега ще изкарам още едно. А нас няма ли да ни трябват 6? За захранването ли? Не за охлаждането. За охлаждането то трябва да си има. А ти не си ми ги дал. Аз им дарах тези деца за тяхното. Окей. Да, ако са си ги взели, не. Махам този бракет да му е. Не са си ги взели, те и той са И да ги чудят. взимат? Къде са? Откъде? Бали го някъде там. Не, бе, няма, там има Няма. само 4. Тия са за захранване, ако им трябва. Чакай малко. What the fuck, от случая? Тигърски тиги, бе. Ми няма ги. А тия тука? Тия са за дънната плата. Тия? Тия са за вентилатора задния. Ай, сиктир. А тия тука? Даже не виждам тук какви са. 4 някакви си. Дескати ще ни трябва при малко За напитат. захранване. Те Трябват ни. няма друго. Голямо се тъпчи. После да дойде да сложим, защото... Добре. Еги, на който спица, бе? На кил. Искаш да изяш? Запалвам, чакай. Той и Хенри май оставя едно парче. Тото има не на хиляди пъти, не е... Ако е едно парче, ако правиш бе. Пресикам се, не виждаш. То вече друго остана ли? Вас толкова изправи ли ги? Ще я напиша сега. После не Сега тези вентилатори трябва да ги сваля. Първият, защото за първ път ще видя как няма. Ако не си слагал, Аз само на клипчето там тези всеки просто значи. Как се слагат 10? Три отгоре, три отстрани, три отпред, един назаре. Каза да смаснем и те са отгоре, изобщо не са ползват. Да, то ако от тук ти вади въздуха, което е правилно по принцип, Ами ние нямаме вентилатор тук. служите. Трябва, брат. Поне два. Мислихме между другото, Поне два. сещаш Да. се? Защото е много важно, тук ти излиза топля въздух. Три отпреди, събирате ли ги? Ами честно да ти кажа, отпреди панела ни е затворен. Ага. В смисъл няма... А отстрани няма ли дупки? Има отдолу. Отдолу. Да. Мога да слагат На дъното. Да. Да, ето. Да, значи слагате отдолу и отгоре отгоре. и тук и един да. да. Дъното Долните- няма такава бушичка за тези работи. За такъв модул. Трябва да има, бе. Ами има По само принцип, едно, винаги- нали? Знаеш ли дъното никакво е като оно и в другата стая? На абсолютно всяко дъно има повече от един такъв хедър. Трябва да са поне три. Мисля, че трябва Добре, значи трябва само да купят, ние що не сме купили сега. Аз сега мислех, ще че ви кажа нещо какви са. липсва. Добре, вчера дойдем да сложим паста, искам само Ако искаш, преди- да, защото Само преди- процесорите Добре, само две пазна. но се не държиш там по... Колко могат да струват? Мразник приема. Кое трябва? 15 лева строй един шпан вентилатор. Аз като нещо не знам как ще влезе тук врата. Ще влезе. чакай сега, този радиатор къде Ще влезе само и тези кабели, ще трябва да ги прекараме от другаде. Обаче той нещо трябва да го откъртим, с него няма да влезе. Но това не са... Всяко едно. Не. Виж, Виж къде е направено да се маха. Виждаш ли? На колко тънки е. Той в принцип е за записвачката, за бракета. Да. Като можеш да го махнеш, Аз вярвам, че вентилатора стане. горния Съм се сигурен, фаща че тук, долния тук. Няма Смисъл, логика, производителя пише, че няма да кабелите, стане. като махнеш и той нещо, и тук ще остане малко място. Ей, ти като наложиш радиатора, искаш да ми кажеш, че от тук ще остане място да минат и тези кабели. Ще трябва да остане, иначе нямаме друг вариант. Според мен няма да остане нищо на ебен кутията. Няма къде да... Кутия, то друг вариант няма. Ако не Ами... пробваме... Да, а пък... Давай, ама- най-бавай кутията, аз съм сигурен, че ще стане, брат. Добре, ама трябва да махнем той. Дай да оправим Добре, дай да го махнем. И не е чисто. Аз не правих да го изчистявам. Кое? Ето това. Дъното. Пасчката. Дъното не съм го чистил. Еми. Колко слагаш горе-долу? Толкова е толкова. Колко може да сложиш на колко процесора? Не, на един процесор колко слагаш от това. Ето. Просто не трябва да излиза. И аз само мръдни. Едно.
На мен, що ми се стори, че капна някъде от пастата. Не Не, бе, бе? ти не беше тук, бе. Не бе, Няма, той бе? като я дърпа. Няма то се такова, виж Не, къде. просто като я дръпна и ми се стори, че Да, да. падна някъде. Не пада. А пак знам, че опасно си да падне. Не. Трудно се чисти. Колко струва една така спринцовка? Той беше към 16 ля за 4 грама. Има туби в принцип големи, ама го правиш компютър Ти е, всеки. да, ако ти бизнес. И ти кота или ще седи да потила едно Сега там. ще с плеска. Това едно, ще го изчистили и него тъй как, Виж тук, ами дай, аз го чистих. Добре. Кърпички да си очистиш процесора, ние го бърсахме с... А ти сега ще го сложиш отгоре. Вече Също и по-добро. Чакай пак. Я задръж малко така. Сега ще ми трябва малко, да. Не трябва ли да ни се попъде там, където го е фанал ти? В принцип, да, но... Ще го почистим, не? Ето ти кърпичка искаш? Аз не вярвам да съм го зацапал. Те направо после ще я приберем да изчисти оттатък. Дърпай сега. Ако може някъде. Макар че то не ще е чисто. Ти гледал ли си дали има приапойната паста на този хладител ласка? нямам идея, не. Няма приапойната паста. Далеч хубаво се усети, обаче е близо на врага. Алкохол ли? Мисъл на такова ли? Ама виж колко по-хубаво, че... Виж как мериш. Я? Бах ти химията, направо ми влезе. Да. Удари в печите. Все едно такова не ти е, брат. Толкова силен. Бати. Предния път, като я отворих, не ми мериш толкова. Това е точно за паста, брат. Брат, си пак как ще ти той. Смята пак, аз доста го търках с две тампончета. Кръглото е гайката. Добре. Завивай. Така. Спри сега и почвай да завиваш горната, само че изчакай малко. Мърди малко ръката. Дай. Че. Влязо е. Голяма хуйня. Те са най-гадните за слагане. Аз не мисля, че е влязло. Ма то ти даже е лесно. Те Я- деца я къде- задръж. Свободен ход Я върши. задръж малко. Тези дет не са къстъм, са даже лесни. Да, избегал е. Та шакиш от са клепа. Ай, сега вече влезе. Няма да знам, брат. Ето то. Ма то не е вързан в контакт. Не бе, то после... Не бе, то се идеята е завъртва, да го затегне той, първо да, до идеята. затягаш. Къде има? Дале. Значи, не знам дали ако го върчиш, те ще се даде. Не, те се въртат. Да, ей, да. Не знам първо дали ще стигна достатъчно. Стегни. Стяга до последно. Да, ще стане. Стяга, чувате. То може направо да го затвориш, буквално. Искаш да го навесвам? Не. То няма да... Да ми свърчи. Контакт? Дай. Ей, тука. Да ми свърчи ти са. Няма. Но сега като надупчи там дето ни са. Трябва да продупчаме, те трябва да правим цялото нещо. Сега обаче тук два ли са да не размива Два са, нещо май. друго? Ето ги аз виждам. Не, то не дей. Праска ли да нещо? Не, То не мърда е от. защото има още. Къде? От задния панел насам. От задния. Да. Ама поне. Тук мърда ли изобщо? Значи ще трябва да се по-голяма. Добре, но ще да направя пилотни зубки, да има как да влезе на бургия. Замирисана е сгорял. Брат, А? изрязахме долното.
Надучихме. Не е невъзможно. Я, няма ли още? Още няма. Още няма пък, Брато, то май не то май мърда. капсулно и отзаре. То не мърда въобще. Ими, значи ще трябва да разпроднем с по-голямата сега. Май. Май Само, мръдна. да. Браво, Иво. По-големи дупки иска просто. Съседаш на цели си деца. Какво направи? Кога с кола приводи? Аз спомням с това. Трябва да направим много печата. Кое си Хилизма пълна, както ти казах. Васко, къде е сездито? Окей, поставяме го тъй. Сега ще сложа болчетата. Едното отива тук, стрелка срещу стрелка и тези отиват тук. Опа, грешка. Брат. Само че той нещо... Тоест има значение как са... Виж, стрелкички имат. Едно към друго трябва да са. гледате на къде. Виж сега, той е като сплитер. За него закачваш осветлението на охладителя, На помпата. осветлението на единия вентилатор, осветлението на другия вентилатор и после отива в контролера и контролера взима просто На тока за захранването. захранването. Да. А от Та тук той- може да сменяш цветовете. Да, той нещо сега, ако можете само да прекарате кабелите от Да, задната ще страна ги и да го направим. направите пак и да ги вържете някъде, да не И се остана занимаваме. само видеокартата да я сложи. Видео- А контролера не трябва ли някъде да се вижда да му е съцъка, примерно тук някъде? Ще Да? го покараме, бе. Може. Ще го обърнем. Може ли да се изкара даже извън кутията? И само да опитам, нали това е Може последното? отзаде. Тук примерно, или Ами слагаме- отзаде. Закачате видеото, той трябва да е Ние отворено захранваме. на горния Той борд, видео май закачате. трябва да го изчистим съвсем малко. Закачате му тока. Да. Тук ще вземе цялата букса, тук ще вземе без двойката, дете са отделят. Тоест, да, Да, той е един порт. Така. И отзаде му слагате, според зависи колко болчета иска и те само трябва да ги изкарате. Да, това ще го направим. Вижте, не знам кои точно, най-горните две или долните Да. две. А тук няма да има хард диск, няма да има друго SSD, което ще вкарваме в ATS. Васко му е дал едно SSD, доколкото разбрах аз. NVMe-то. Да, ако има 3,5 да му даваш, може да се сложи тук, може и отзад. Щом няма. Чата с кутия, ако беше побрала Дайте да моето очистим. охлаждане е Да, по-хубава. ще го чистим. от Да, моето. да, излизаме. Защото не искам да криви и той отдолу. Пак се криви с него. То направо го Маля, аз счупи. колко после ще имам да режа, брат. Да режеш? Клипа, да. На Натрупа се особено и право ще припадна. може Трябва да си взема един почивен ден само за този клип. Да го изрежа. Хвърли. Сега, Васко, то в комплекта не видях болчета. В смисъл болчета не видях, говорим за вентилаторите. Падна нещо. Браво, тигър. После няма ги има половината. Ето тук. И паста има. Те са интелски. Те споне да ги бяха отбелязали. Кое е за AMD, кое е за... Тут селото на гумички. Искам да пробвам нещо. Той кога смяташ, че ще го приключим? То с ком. Знаех, че ще разпробивам кутия. Леко първи. Много ли? Къв? Отдолу няма болчета. Роси направи го? Не, искам да питам един порт къде отива. Да вкарва тук там. Сега. Може да сменяш цветовете, светлината колко да е силна. Добре, харесваме тук. Сега го слагат момчетата и тук отзаре, да може да вади топъл въздух назад. Навънка. Да.
Добре. Защото иначе ще да остане без там, ама го намери. Те така, я подпирай то скане на вентилатора отвътре. Аз трябва да видя в мазата, имам 3-4 компютъра, някакви дърти. Принцип, ще ти остане място за вентилатори на предния панел, защото нямаме в момента да сложим. Ако се намираш, дори да са дърти, закачи един-два да мога да дърпа въздухи отпред, защото тази скутия е меш отпреди, не е стъкло и има откъде да дърпа. Да, видях. Защото в момента няма да му вкарват въздух вътре. Няма да грееш, от процесора не е чак толкова, пак е наводно, ама все пак да има някакъв поток. Така трябва още болчета. Аз да ти имаш контакти. Това е една торба болчета за един охладител направо. Аз гардероб сгубих с по-малко. Ти сега прости. Тя ти е там. И ти трябва да се завият на ти. Така, в принцип е малко по... Естествено. Малко по... И трябва да се завият и тук. Айде. Чай да видим с кои болчета. И сега ще ги завием на двената. Да ги заварим с цялото. Ще отесваме? Ще тестваме. Айде, давайте да го видим. Ако падне по шола, не стане. Не бе, свързвайте го сега, пък и сега. Снима ли клип някакъв? Ами снимах само накрая. Добре, супер. Пак ваеш. Иначе... Дай все, памет. Имах и някакви други работи преди това. Защото ще тръгне да бяга от пасата. Чакай само да го оцеля всичко. Отгоре влезе ли вдясно? Да. Тъй. Стягай един долу вляво, един горе вдясно и на хикс. Цял ден, 2 компютъра. Какъв цял Смятай, ден ако ни бяха почнахме 3. в 8:30. Да, Мале, ти кое е мощното? Добре. 8,5 добре. Как добре, бе? Как добре? Пак е добре. Аз за 4-5 правя един принцип, ако го правя като хората. 4-5 часа? Ако го правя като хората, да окабеля всичко да минае. Пълно се човек. Да не стърчат Като се наиграеш там с тях кабели отзад. Да, ако ти го си го играеш. 4-5 часа, ама после тръгва от първия. Вие хули ги направихте? Да, Да първеш Кое е под контрол? за 1 час. Що тръгна да чешка да вече? Абе, ако го нямате водното охлаждане, само пляскаш един радиатор и няма да занимаваш нито с стои, нито щяхме да пробиваме. Ама ти видяй колко е водното охлаждане. Аз не знам, още Абе, ти не беше мога да голям повярвам, фон че да влезе. Това да. Той е пробила кутията. Да, бе, аз чувам тук. Ти представяш си? Чувствай, че дрелката беше на чук и блъскаше първо докато разли. Дай за храна. И Васко хубаво чумаха. Заради охлаждането много голямо. Бати, дълга. Ти нямаш да се съберат и кабелите с тази спорта. Ама си, че взето и мощното охлаждане. Колко охлаждане е? Той ми каза да взема такова. Заради процесора? Да, задължително. С двойка нямаш да стане. Дали? Оп, явиш? Ети? Да. Тях търся. Не знам, ама за хранването сигурно е 4 кила. Видеокартата ми е 2 кила и нещо. Захранването е 3. Не захранването, а охлаждането. Но той е сигурно 4 кила и за хранването. 3 Може ги и има. повече. 3 ги има със Жити. Друго има ли? Не. А пък той да свети, а пък това трябва да се... Захранване за процесора и видеокартата. Това трябва да... Ръгай ги унес да видим дали ще тръгне. Ръгай видеокартата и това е. Те стати. То с кабел още не отой захранване. Такива да не иначе се е прекнала. Аз да разуити кам, брат. Занимавай, че направо. Кой има друг? На мен ще напомня. Той е рязан. Той е списан рязан на банка. Той е рязана, май баш от тези дет ми трябва. Якски коста. Няма проблеми. Не става да го фърлям, или? Трябва ми още един такъв, дете е здрав. Дали няма? Защото той от друго захранване, виж къде има щипката, не мога го включа, пак той мога. Лека. Лека. Ай, Васе. Той ти ще трябва да следиш моето там. Да, брат. Аз мога и през багаж. Лека. И оставам в колата. Да.
Да са някакви лоши признаци. Светят някакви лампички. Да, две червени. Може и да изпълна карта с тия процесори, не спомням дали имаха видео. И аз, защото е много Някъде четах, че има, някъде четах, че няма. Наистина, аз не знам, аз с новите поколения съм... Ако до една-две минути не захапиш, ще го сложим външно видео. Все още светни в червено, да. Сега питал да свети. VGA и Bolt. То до там стигна и повече не иска. Очакваме, има шанс някак с чудо да се случи. Някой път мисля, те и тегат сами, ама. Сега ще извадим ширка. Може нищо да направи хубав контакт. Такова, бе. Да, по принцип може да ти изкара картина, ако не че се качи направо на рамта. Да, ще го пуснем само с една. Да. Това е 4 портове. Да. Един път и те свалим се размерно, да се почистя по-удобно, слагаме, по-редях, познай. Не ми тръгна компа. Като не е излязъл в пушек, пак да видиш, че в такива случаи. При мен пушек не излиза. Пушек не излиза. Няма да ми трябва, ще да махна. Дуго няма, кой знае какво. Пак се е в червен. То в началото трябва да ги изреди да тъг. Тиранта ти е слави се да ги бачка. И тя дойде в куче. Куче дойде. Ще отсвети рамен процесор в момента. Чакам, колко че на 6.4 рамта ти? Да, се 5.6 тя. 5.6 не? Тя е заводско ще тръгне на по-малко там. Да, ще тръгне на по-малко, ще ограничим. Тя са пуска и спизи там профилите. Добре, що не му направя, не му звъниш на тук. Може и да му трябва някакъв апдейт на билса. Какъв чип е този Фантом. Няма проблеми. Температурите мога ги изкараш да види как му вървят горе-долу. 400 МГц, аля? Да, 4.4, защото толкова си го поддържа. Ами не моля да го кокнем. Той е са колко сам. Не, не 6 ГГц. Да, ако искаш може и на 7. Абе брат, 9 ГГц гледах и 9-ките, 14,9 син кайфа. С 600 вата консумация. Да, да. Възглаважайте от Що е добре си, песен си. Че е топ. А рамта що е за на 4.8? Що сега пуснем ще XMP? А тя не е ли на 6000 уши купих тази? 5.6. А мом ли я пуснем на 6? И правя тук да си я колкаш, че ще разбереш доколко може. Без да пипаш волтажа, че най-ново да изпуши някой бакелет. Добре. Ето. А ето XMP 6000 има. Да, то за X-то тогава, защото е за AMD. Заводската настройка, която има. Ма то майто нищо не държи в някакви високи температури. Ох, мале, как ми олекна, брат. Олекна ти, да. Олекна му. Трябваше да заминем на къде и тогава да стане. Значи той сега къде трябва да се закачи видеото реално, като се прибере?